Здравейте, любители на пушената храна. В момента днешното занимание, първата задача е да опушим храна. Не, приготвил съм пилешки кюлки, ще опушим. Иначе става да се пуши и риба, става и свинско, става и телешко, става и наденица, става много работи. Това е топло пушено произведение. Топло пушено вътре в самата тенджера и съда, който се пуши, който то няма никакво значение какъв ще бъде съда, голям или малък. Принципът е абсолютно един и същ. Значи от този съд, при топло пушеното, вътре се дига температура около и над 100 градуса. И сега ще видите точно как го процедираме. Това съм гледал в един в YouTube, клипове как се пуши риба и съм го правил. Там съм се научил как да го правят, направил съм си съд и всичко работи перфектно. Тествал съм го много пъти без грешка. Няма нищо общо с пушеното, което се продава по магазините. Защото там по магазините не е пушено, а просто е мариновано. В един руски сайт го обясняват това нещо и тук го правят по абсолютно същия начин в България. Значи това е съда, чист съд, вода не се налива, слагат се трески, слагат се бук, дърб, плодови дръвчета и орехи, защото другите са токсични. Слагат се малко. След това се слага една ламарина, аз съм го измислил малко, така съм направил на ръка, обаче ми върши работа. Някой, който може, може да го направи професионално, няма никакви претенции. Аз съм го правил на ръка и на мен ми върши работа. Но принципът е абсолютно същия. Слагам една ламарина, която да крие пушъка, той ще излиза от съда така наоколо и ще обгръща месото. След това ще слага една тавичка, която пак съм направил на ръка от черна ламарина. Той е хубаво да бъде нераздавейка, но аз понеже нямам нераздавейка, става от черна ламарина. Само да не е подцинковано, защото при нагряването цинка отделя токсични пари и храната става отровна. Слагам една консервна кутийка, така обрата само слагам, да може да е малко по-високо скарата. Това го използвам за скаричка. И така го слагам. И тук съм си приготвил едни шишчета. Шишчетата трябва да набутем сега пилешките кълчици, да могат да си бубукат заедно. И ще време да бъдат и малко раздалечени, да може пушъка да влиза спокойно между тях и да ги обгръща. Значи вътре температурата ще е 100 градуса. Така ги болоцкам така. Тога слагам още едно шишченце. Така. И така ги слагам. Така ги слагам. Малко да се раздалечени. Мой пушъка да ги обгръща и да станат нещата както трябва. Сега. Само да си измивам малко ръцете. Измихме се ръцете, защото от маслото и така нататък. Сега трябва да затворим капака. Капака има болт съм сложил, защото на ръка съм правил всичко. И тук болт има дупка. При тази дупка трябва да излиза пушъка. Вътре в баката става движение на пушъка. И трябва да има дупка да излиза, защото като натваря много с пушък и манджата започва да... храната започва да горчи от пушък. И затова съм сложил един болт, направо съм го разпробил, тук излиза пушек, но трябва да затворим хубаво херметически капака. За да го затворим херметически капака, за да бъде автентично, вземем малко тесто. Аз съм предварително приготвил на тестото. Сега ще ти покажа как става номера. Вземем така тесто и го слагам така по края. Слагам го така, за да може да залепи и да уплътни. И пушъка херметически затворя. И ще може да се опуши нормално. Става перфектна манджа. Няма нищо общо с това, дето го продават на магазина пушено. Било риба, било
пилешко, било свинско. В домашни условия и сланинката трябва да бъде, че става перфектна сланинка. За 15 минути при този начин на пушене става перфектна сланинка. Тие, които обичат сланинката, тие, които не обичат сланинка, просто губят. А пилешкото месо става за около 40-50 минути. Свинското месо, зависи от дебелината и големината, става за около 1 час. Обаче става нещо, което на пазара, на магазина го няма. Опитам се така, що говори, всичко трябва да бъде както трябва. Слагам на тесто, мога да го запечатам. Отложим капака, да го запечатам. Това, което си иска да избяга, няма къде да повари, тя вече е вързана пока вътре. Ще видиш каква вкуснотийка ще стане. Всеки ще иска да се направи. Аз затова го правя този клип, за да може хората да знаят, всички да знаят и да си правят и да е вкусно, да е приятно. Така. Сега слагаме капака хубаво и го затискаме. А, така. И продължаваме пак да редим тесто. Като остава нещо като тенджера под налягане. Става перфектно. Сега да слагаме смаджун. Обаче после, като дойде времето, часът на истината, както викат, и да се отвори, ще ви покажа какво става. И няма да мириши в къщи, няма да мириши изобщо. Тук ще ви покажа тук за тръбичката, за болта, дето съм направил. Който може, може да си го направи с тръбичка, си го завари на капака. Извори много, важното е да се разбере принципа как е. Остана това е въпрос на желание на избор. Претенции нямам кой как ще го направи, важното е да му върши работа. И като седни с ракийката и с винцето и с компанията да се наслаждават всички. Така. Еха, става идеално. Така. Аха, а така сега няма къде да бяга. А то като напече, то ще... Тенджера като се напече 100 градуса, то ще се опече тестото, но вече запечатано. Така. Да си измия ръцете. Така. Тенджерата е готова вече запечатана с мръвките вътре, без значение какви са. Сега в момента слагаме на котлона. Казахме, че вода не се налива изобщо. Слагаме на котлона и я включваме на 6, на максимално. И щом започне да пуши, от тук да пуши, започва да се засича времето. От нагряването треските деца вътре ще започват да тлеят, ще почват да пушат. Те не се да възпламеняват, а започват да тлеят. И температурата се дига вътре до 100 градуса и даже повече. Сега, като почне да пуши, аз съм го измислил така е. Не много професионално, но ми върши работа. Тук се слагам един маркуч. Така, слагам маркуча, набивам го тук вътре. Сега тук маркуча се слага, тук го закачам така е. И го слагам в ширмата. И като почне да пуши, го връзвам. Пускам ширмата и тя започва да го смучи и изобщо в стаята изобщо не се усеща пушък. Всичко заминава през ширмата и заминава навънка. Сега остава да чакаме 40 минути и след това ще го отворим
да се види за какво става на въпрос. Значи включвам сега, почнало е вече да пуши, включили сме ширмата да смучи пушъка и след като започна да пуши, намаляме огъня на, тук го намалям на 5 и на малко по-слабо. И така трябва да кара 40 или 50 минути, зависимо какво сме сложили вътре. Сега ще ви покажа каква е температурата вътре в съда. Махам за малко маркуча. Това е кондес. Включвам уреда, показва 22 градуса. Мускам го в дупката. И показва колко е температурата в момента, 100 градуса. Може си представите каква вкуснотийка там на 100 градуса. Без да му се слага мазнина, без друго. Като предварително каквото да слагате се откусява, като се прави марината, слага с олио, сол, нова и така нататък, кое както се прави марината, няма проблем. И след това се слага да се пуши, като рибата предварително трябва да бъде откусена с намазана с сол, поне 2 часа да стои така в сол, и след това се измива, подсушава се с салфетки и се слага да се пуши. И става една вкусност. И отгоре съм сложил на капак, за да сложа тежест, но парче желязо бях съм намерил. И го слагам отгоре да натиска капак, защото налягането на пушка може да се отвори случайно. Но така не му дава възможност да се отвори. И след всичко запечатано. Няма да мирише на пушъци, няма абсолютно нищо. Всичко се заминава по ширмата, нагоре през маркуча. И след малко, като стане готово, ще го отворя. Довидите за какво ставаме въпрос. След като тече времето, просто се изключва котлона и се остава така да изтине. И като изтине, то тя в момента 100 градуса, вътре се е нажежило, самата тенджера пари и не може да се пипне. Остава се да изтине и след това се отваря и се сервира и става вкусно. Сега е момента на истината. Сега вече махаме тук, отваряме, махаме това желязо, махаме обръча, откачваме маркуча и взимаме с подложки и го местим тук на дъската. И сега трябва да го отворим. Още малко топличко, ама... Не си ако става. Тестото вътрешното се изфърга. Опа, да, готово. Така. Това вече подлежи на миене. Идеално. То направо се разпада. Идеално. Супер е. Пожелавам на всички да си го правят и да се наслаждават. Значи гордо аз съм установил при моите неща, гордо за
пушене на сланина трябва 15 минути. От времето на започване на пушене се засичат 15 минути и се гаси. Пилешкото 40 минути до 50, а пък ако слагаме свинско, може и един час да отиде, но всичко се зависи от големината на парчето, дебелината и така нататък, но горе-долу това е времето. Пожелавам приятен апетит на всички!